Скъпи брати и сестри, и в днешния неделен ден бих искал да насоча вашето внимание към събитието, което е описано в книгата Деяния на апостолите. Вие знаете, че това е едно от любимите ми събития, описани в тази книга. Апостол Павел е на Ареопага. Апостол Павел преди това се препира с някой от философите. Апостол Павел е готов да намери пресечената точка с културата на хората от онова време и да им благовести Евангелието. Това е една тема, към която ние днес, Църквата Христова, трябва непрестанно да се връща. Темата за евангелизирането на културата. И вие знаете, че са възможни две крайни гледища или два крайни подхода към тази тема. Едната крайност е да кажем, че между Евангелието и културата на този свят няма и не може да има нищо общо. Тертулян е един от първите, който изрича и много остро формулира противоречието между християнството и философията на тогавашното време. В своето съчинение «Опровержение на еретиците» той пише следното: но какво общо има между Атина и Йерусалим, между академията и църквата, между християните и еретиците? Нашето учение е възникнало от двора на цар Соломон, който ни е научил да търсим Бога с право и чисто сърце. За какво са мислили хората, мечтаещи да направят християнството стоическо, платоническо и диалектическо? В тези думи като че ли отеква и мисълта на самия апостол Павел, който противопоставя спасителното слово на кръста, което е безумие за погиващите, на глупостта на светската мъдрост. Но ето ние виждаме апостола на Ареопага. Апостола, който се обръща към слушащите го с думите: атиняни, виждам, че сте много набожни. Онези, които са привърженици на този първи крайен подход за връзката или комуникацията между културата на днешното време и Евангелието, биха казали: ето апостолът започва иронизирайки атиняните. Аз не бих поставил толкова голям акцент върху иронията, макар и тя вероятно да присъства в неговите думи. Апостол Павел не е там да иронизира. Апостол Павел е там, за да диалогизира, за да влезе в разговор, да намери онази пресечена точка, от която разговора с събраните на Ареопага може да започне. Той вижда издигнатото на непознатия Бог и казва: ето за него ще ви говоря в днешния ден. Така че освен едната крайност, ние виждаме един изключително балансиран подход. А каква е другата крайност? Другата крайност, за голямо съжаление, се наблюдава в живота на съвременната църква, не само на Запад. Ние, които сме по-на изток, обикновено наблюдаваме процесите, които се случват в живота на западните църкви, критикуваме и пропускаме, че същото, което наблюдаваме, вече е започнало да се случва и при нас по един или друг начин. За какво говоря? Църквата се стреми по всякакъв начин, с всички възможни и дори невъзможни средства, да се приспособи към културата на съвременния свят. Да не изостава от развитието. И знаете ли, в някои случаи дори се опитва да го изпреварва. Нашата съвсем скорошна история, историята на нашето отделяне от Обединената методистка църква, е свързана именно с тези процеси, в които ние не желаем да участваме. Процеси, които ние по никакъв начин не можем да приветстваме, да одобрим и по никакъв начин не бихме могли да окуражаваме тук, в нашата страна.
Църквата се опитва всячески да се приспособи към културата на съвременния свят и да намери оправдание в Евангелието на всичко, което се случва в него. С други думи, вместо света да евангелизира, т.е. църквата да евангелизира културата на света, се случва точно обратното. Културата на този свят евангелизира със своето евангелие църквата. И обратете внимание, с нейното активно участие, с активното участие на богослови, миряни, с използването на огромни ресурси, няма как това, което се случва, да не ни натъжава истински. Но средният път или пътят на разумния баланс е този, който ни показва апостол Павел. Имаше един богослов, методистски богослов за Съединените Американски щати, който се опитваше да опише богословието на Джон Уесли, основател на методистската църква, с няколко думи и да използва тези няколко думи като заглавие на цялата си книга. И това, до което той беше достигнал, беше екстремен център. Не точно и само център. Един екстремен или радикален център. За нещо подобно става дума и тук. Как може да бъде постигнат баланс? Това е един много важен въпрос. И по него са изписани хиляди томове. Как може църквата да евангелизира културата без да прави компромис с Евангелието? Как е възможно това? И аз отново ще ви насоча вниманието към един интересен старозаветен епизод, който бихме използвали като метафора и ключ за отговора на този въпрос. При изхода си от Египет, израелтяните обраха египтяните. Спомняте си този хубав епизод от книгата Изход, 12 глава. За Ориген, един от най-известните църковни писатели на древността, това е метафора, която ни говори за дадената от Бога свобода на християните да изучават и да си присвояват всички прозрения и достижения на светската култура. По-нататък блаженният Августин разгръща тази метафора, за да окуражи християните, които разбират сърцевината на Евангелието и живеят в неговата светлина, както се изразява той, да изследват светската литература, науката, философията, за да обогатяват своята мъдрост и по този начин да увеличават ефективността си при споделянето на благата вест. Онова, което ние трябва да направим, за да се справим добре с задачата да влезем в един ползотворен диалог със съвременната култура, е точно това. Ние трябва да оберем египтяните. Възможно ли е това? Защо е възможно и защо трябва да го направим? Ще отговорим на този въпрос така. Защото ако има нещо красиво, нещо истинно и нещо вдъхновяващо в този свят, нещо красиво, нещо истинно и вдъхновяващо в достиженията на съвременната култура, то не е просто дело на човешката креативност и на някакъв изконен човешки стремеж към красивото и доброто, но в крайна сметка е дело на благодатта Божия. И вие ще кажете, какво абсурдно заключение. Нека да размислим малко върху това. Ние вярваме, ние християните, ние методистите, защото това е един от крайъгълните камъни на нашата традиция, че Бог винаги и навсякъде действа. Ние вярваме, че този свят не е оставен без Божието присъствие. Ние вярваме, че този свят не е оставен без действието на Божията благодат. Защото ако беше оставен, този свят
отдавна да се е разпаднал и унищожил. Отдавна да се е разпаднал и унищожил. Но Бог в своето провидение действа така, че да го съхрани. Защото нали си спомняте какво се казва? Че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва, но да има вечен живот. В този смисъл, Бог действа навсякъде и винаги. Затова, скъпи брати и сестри, ние с вас никога не сме пионери и първопроходници. Където и да отидем, с каквото и да се захванем, Бог вече е там и вече работи. Ние с вас изобщо бихме могли да действаме. Ние с вас изобщо бихме могли да имаме някакъв успех в делото на благовестието, само защото Бог вече действа. И когато ние започваме да действаме, ние всъщност се присъединяваме към Неговото действие. Ние всъщност се превръщаме в Негови съработници и само за това нашата проповед и всички усилия, които полагаме, биха могли да имат плодове. Нека да се върнем на въпроса защо е възможно и защо трябва да уверем египтяните. Защото най-доброто, най-красивото, най-вдъхновяващото, всичко онова, което обикновено приписваме на човешкият гений, на човешката креативност, на човешката интуиция, в крайна сметка се явява провокирано от действието на Божията благодат. И някой би казал, то ни се полага по право. По същия начин, по който по право, по право, подчертавам това, израелтяните взеха от египтяните всички тези украшения, злато и сребро и напуснаха египетската земя. И още нещо, което също е свързано с, нека така да кажем, един от крайъгълните камъни на методистското богословие. После ще го наречем с точното му име. Уесли обичал да казва, че няма такова нещо като просто чиста човешка природа, оставена без действието на благодата. Такъв човек не може да бъде намерен нито в лабораторията, нито в музея. Дори в грехопадналото си положение, човекът не е оставен напълно без действието на Божията благодат. В нашата традиция, в традицията на други църкви, благодата, за която ние говорим, се нарича предварителна. Това понятие не е много точно при всички случаи. Но той има за цел да подчертае нещо много важно. Това, че Бог винаги ни изпреварва. Че нашето действие се явява винаги отговор на Неговото действие. Че Той е, който провокира нашият отговор, Той е, който ни дава силата и способността да отговорим. Без по един уникален начин да насилва или манипулира нашата свобода от Него дарена. Той е, който винаги действа пръв. Затова и благодата му се нарича предварителна, по-скоро в смисъл на винаги изпреварваща. Затова ние имаме всички основания да заключим, че задачата да евангелизираме културата на съвременния свят или да проповядваме благовестието в него е възможно. Тази задача е възможна и осъществима, защото Бог е направил всичко, което е необходимо. Бог винаги действа пръв и Той винаги ни кани ние да се присъединим към Неговото действие, чрез което и нашата проповед, и всички наши усилия в делото на благовестието могат да бъдат успешни. Ние, както казах, имаме правото да се възползваме от най-доброто, което съвременната култура ни предоставя за делото на Евангелието. Което обаче означава, че ние трябва да си дадем труда да познаваме тази култура. Няма как да влезете в диалог с някого, когато не желаете да познавате. Успехът обикновено не е голям. Просто отивате, проповядвате, събирате си,
нещата и отивате на друго място, без да се интересувате от хората, на които говорите, без да се интересувате от контекста, в който живеят, без да се интересувате от културата им, без да се интересувате от каквото и да е. На мен ми е омръзнало, повярвайте ми, да слушам проповеди, в които проповедниците застават на амвоните и бичуват света с много крайни думи. В такава степен крайни, че по всичко личи те не желаят да имат нищо общо с него. Само че ние не сме от този свят, казва Словото Божие, но в него живеем. И ако искаме наистина да имаме успех с Божията помощ, ние трябва да си дадем труда да го опознаем. И когато го опознаем, нашите думи няма да бъдат толкова много думи на осъждение, на недоволство, а думи на съчувствие. Думи на съчувствие, защото в другия, този до когото ние сме изпратени да отидем, независимо каква е неговата културна ситуация, какъв е неговия социален, политически контекст, в другия ние ще припознаем някой, който има нужда от спасение и от Божията благодат. Някой, в който можем да видим и самите себе си. Затова, скъпи брати и сестри, трябва да сме готови да възвестяваме Евангелието където и да бъдем изпратени. В същото време трябва да си дадем труда да опознаваме културата на хората, с които ние влизаме в контакт и комуникация. За да можем, както апостол Павел, да намерим онези пресечни точки, онези общи полета, от които разговорът ни може да започне, и не само да започне, но хората, с които ние се срещаме, да усетят, да осъзнаят, че ние ги уважаваме, че ние желаем да вземем предвид специфичните обстоятелства на техния живот. Че за нас те просто не са поредните жертви на Евангелието, поредните хора, които трябва да уловим, а хора, които ние обичаме, хора, към които ние имаме уважение. И това нещо да проличи в начинът, по който ние разговаряме с тях, по начинът, по който ние излагаме благовестието пред самите тях. Да не говорим, че това е едно много важно условие изобщо да бъдем чути. И така апостол Павел беше слушан внимателно, с удоволствие. До кога? Ето това е също много важен въпрос. До кога? Сигурно сте забелязали, че ако говорите за истината по принцип, за доброто въобще, нали така, за красивото изобщо, хората са готови да ви слушат без особени възражения. Без особени възражения. Но, когато кажете, че тази истина си има име, че единствено добрия също си има име, че източникът на истинско доброто, на истински красивото, на истинското е един точно определен. И когато освен всичко това заговорите за неговото възкресение, преди това за неговата смърт, ето в тази точка обикновено се случва това, което се случи с апостол Павел. Така че не се отчаивате. Вие не сте по-добри. Аз не съм по-добър от него. Какво трябваше да чуе той? По този въпрос друг път ще те слушаме. С други думи. До тук беше интересно. До тук беше нещо, което ние можем да възприемем. Чухме, че този човек познава дори нашите поети и ги цитира. Каза, негов род сме. Него ние живеем, движим се и съществуваме. И изведнъж той заговаря за един. Обърнете внимание, апостол Павел даже не го назовава тук по име, говори за човека. И за възкресението. Тогава те казаха, по този въпрос друг път ще да слушаме. Винаги в комуникацията ни с този свят идва един момент, в който, ако ние наистина искаме да свидетелстваме Евангелието на нашия Господ Исус Христос, ние заговаряме за Неговата смърт и възкресение. И тогава ние ще бъдем изправени и пред съпротива, и пред отхвърляне,
и пред демонстрирано явно пренебрежение, защото сме престанали да говорим за истината въобще, за красивото по принцип и за доброто изобщо, а заговаряме за истината, която си има име. И това име е Исус Христос. И все пак, ние никога не трябва да се обезкуражаваме, защото Бог действа винаги и навсякъде. Ние трябва да го следваме и да се присъединим към Неговото дело. Чрез силата на Божия Дух, великото поръчение на Христос и днес може да бъде осъществявано. Ние винаги трябва да имаме предвид това, че инициативата не принадлежи на нас. Не ние сме пионерите и първопроходниците. Бог е този, който върши делото си, а ние, както ни каза епископа преди една седмица, трябва да се присъединим към Него и да Му бъдем верни. Нека Бог да ни благослови.